на това шоу, напускайте селското стопанство и идвайте в родния шоу-бизнес. Да. Това е, сега ще пуснем едно видео на момиче, което е от нашия екип. Ние първо сега използваме възможността да си представим нашите момичета и после вече другите. Да, не, да няма какво да представите. Да, има какво да се представи просто. Да. По-красивата ни половинка. Здравейте, казвам се Александра, занимавам се с професионален грим и съм на 23 години. Най-много обичам да се срещам с приятели, разговаряме, забавляваме се, зареждат ме с положителна енергия и макар да се чувствам добре, не мога. Има много мечти, най-вече мечтая никога да не спирам да мечтая, защото в момента, в който получа всичко, което искам, няма да има смисъл да продължавам. Възхищавам се на хората, които умеят да губят с усмивка, борбени, които се борят за мечтите си и които живеят всеки ден, сякаш утре няма да дойде. Перфекционизма е качеството, което най-много ми помага в работата, защото то ми помага, когато се захвана с нещо, винаги да го правя по най-добрия начин и давам всичко от себе си. Може би ще изненадам хората с това, че съм любител на екстремните преживявания. Съвсем скоро скочих с парашут и в резултат на което много хора станаха шокирани. Искам да бъда част от екипа на Денис и приятели, за да стана част от тези приятели, защото смятам, че всички са много готини, различни, мога да науча много от тях и за мен ще е удоволствие да работя тук. Освежаващо действо в 12 и малко. Много хубаво, нали? Да. Едно такова клипче. Много, да. И говори се за вечни ценности. Така. Хубаво, готино. За World Peace, какво ли не? Да, хубаво. Не знам какво кажа ти. Ма така трябва да започва деня, бе, човек. Нали? Какво става в момента с утрешните блокове? Идват някакви хора, се карат някакви БЗНС-та, примерно. И очаква след това тия, които са ги гледали цял ден да им е весел, деня да им е хубаво. Покажи едно младо момиче, ти каже за какво трябва да се живее. Да, унищожава просто цялата ерекция. От тия това според мен се прави с цел обогатяване на фармацевтичните компании. Да, но не отразява. Хората трябва да започват с добро настроение, с пауър, с усмивка. Ние тук се опитваме да накараме нашия сценарист Венци да направи един такъв клип и смятам, че ще го навием до края на месеца. Така че с интерес, ето го, виж, това е Венци. Да, той е легенда. Много си съпилен. Легенда. Еми, Люо, много ти благодаря. Ти просто, нали, както винаги, супер приятелски. Ние знам, че ни върви. Аз съм като негъра, който минал път на котката. Минали път нещата се случват. Чакай, много ти благодаря за гостуването и да си жив и здрав, ще идеш пак. Така, сега аз си обляках сакото, тъй като да не ма глобът случайно. Новият ден трябва да започва, както е свърши стария. С много ще сложи шалчето. Сега нека да видим клипа към парчето на моите следващи гости, Докле и Гриш Project, Pour Out Love. Let's try to slowly with this love sound. A bass move, nobody moves down. Don't need no one to let you calm down. I'm gonna get you, baby, here I come. I said I want me, baby. Cause I'm not used to cold. I love the way you watch me. It's unbelievable. But I wanna be without you. You're such a freak out.
Как сте? Супер. Ти? Аз не съм много супер. Днес ми е най-хубавият ден в живота. Защото виж какви неща ме кара занимавам. Облегна ме в костюм, за шалчето, като педерунгил. Много ти отива, между другото. Шалчето. Много ти бори. И твоето ти отива. Мерси. Много ти отива. Я ми кажа, ти си роден и си живява в Албания. Да. Има ли хеви метал банди там? О, яко. И? Хеви метал, яко. Еми, нищо готино. Има хеви метал банди в Албания. Има, има. Има всякакви, да. Ние бяхме... Всякакви има, между другото. Преди няколко месеца бяхме и така доста изненадани останахме, защото има някакво мнение, че те са назад, ама... Не са. Не са. Имат си във всички стилове групи и друго нещо, което ни направи впечатление, че там се толерира конкуренцията за разлика от тука. Ето, тук няма какво. Ами, има обаче някакси, има един бутуш отгоре и... Ами, няма. Италия ли искаш да кажа? Просто. А вие как избрахте да заложите на експериментална музика? В смисъл... Ми, ние сме такива хора. Какъв е вашия стил точно? Що аз не разбирам Urban, много. Urban Hot AC. Urban си е Urban. Е добре, градски. Urban е градски стил. Градски такъв, hot. Да. Вие обаче Hot AC на... прави един микс такъв от стилове. От кой град сте? Последния да затворя. Мани. Кажете сега, помага ли секса на работното място или пречи? Кое да помага? Секса на работното място. В вашия случай явно помага. Кое? На мен казаха, че вие сте семейство, женили сте си, след това се решили да направите тази банда. Да. В смисъл, вие поне семейство вече не правите секс, така ли? Смисъл... Ами, правиме яко. Иначе... Стани. След 12 може да направите тук. Опа. Не съм дебела, бремена съм. Очакване на втория сингъл. Браво, честито. Да, много супер. Мерси. Как си промотирате музиката? България не е... Ами, по интернет, да. Приятели, гледаме да свириме повече на живо. Благодарим ти за поканата. Ще ни дадеш възможност да... Ние едно време бяхме забранени. Въобще не беше забранено да ни пускат и ние също са живи участия. Тръгнахме от село на село, град на град, от село помня, село, втори път. Той помня, аз една най-кушовите български групи. Как се прехранва сега в момента българския музикант точно? Мисля, трябва да работи нещо друго и да свири за... Задължително. Мисля, че не се прехранват от това изобщо. Стои си глава. Аз така си мисля. Не правят нещо друго. От кво живеете вие? Кво работите? Ние сме богати. Нещо друго. Душевно. Душевно. Ами, какво? Той с реклами се занимава. Музика за реклами. Аз гледам децата за сега. А с музика от кога занимавате? Отскоро отдавна? От деца? Ами аз от 5 годишна. Музикал? Да, цигуларка съм. Цигуларка? Класическа. Олей. Олей. Да. Сериозна работа. Ти? Аз съм уличен. Urban. Ти си уличен? Urban. Да. Почнах с китара, през барабани. Малко бас. Важно тя да не е уличец. Еми хубаво, няма ви питам дали бихте участвали в Евровизия.
Няма да отговорим. Нали? Пожелавам успех на всички. Супер. Имаме сега... един подарък, извинявай. Знаеш ли, че имаш тук нещо? О! Даже знаех, че има дупка, ама знаеш, че има нещо дупка. Еми, и ние не знаехме. Заповядай ми против уроки. Предаването е супер яко. Понеже готините неща в България са на изчезване, да не се случи нещо с твоето предаване. Затова... Да, да се съхрани добре. Това трябва да те пази много. Не вярвам да случи нещо по-различно от това, което се случи в вашата музика, обаче ви пожелавам успех. Мерси. Ще ни свирите ли сега нещо? Ще свирим. Какво ще свирите? Едно парче Lucky Me. Lucky Me. Lucky Me, Lucky Me. Положение. Добре, аз трябва да закрия. Ще закрием. Така ми каза едно връбче в ухото. И като закрия, вие ще ударите и това пъче. Правилно. Lucky Me. Lucky Me, че трябва да закрия. Да. Чули сте Кристиан Готфрид, кой е? Еренберг. Кристиан Готфрид Еренберг е германски зоолог, анатом, геолог и миколог. Той е един от най-известните учени в своето време. Еренберг е открил, че фосфоресценцията на морските води се дължи на микроорганизми. Нашето море отдавна спря да свети, защото отходните му види, в отходните му води вече няма излъчваща флуоресценция, флуоресцираща микрофлора. Предполагам. С две думи няма фосфор, нали? Има фекалии. На Еренберг ме отнело 206 години, за да се появи в Уикипедия и 216 години, за да дойде тук в нашето предаване. Нашето предаване, което сега свършва. Вие бяхте шоуто, което никой не спи с други, освен с вас. Бъдете здрави и обратно. Днес 23:00 по БНТ, пак ще попаднете нас. За финал да чуем едно супер парче на гостини от Докле и Гриш. Започнала като дете чудо, чародната цигуларка Мила Георгиева става все по-зряла и мъдра с всяка своя следваща изява. На 29 април тя ще изпълни един от най-трудните цигулкови концерти, този на Ян Сибелиус. Чуйте още и симфонията на Цезар Франк с Класик FM МТЛ Оркестър и диригента Григор Паликаров. 29 април, 19:30, зала България.